времето. То е вътре в нас и ни погрева. Времето, времето, ние му помагаме като мълчи. Здравейте! Аз съм Маглена Гуркова и освен редактор и режисьор в Културни маршрути, съм и актриса в театъра Лаборатория Алмаутер. Наскоро имах възможността съвместно с Николай Георгиев да създам спектакъла «България – страната на убитите поети». Този епизод на Културни маршрути ще бъде посветен именно на този спектакъл. Ще ви срещна с участниците в представлението. Те ще ни разкажат защо са решили да се включат и защо са избрали именно образа, който са избрали. И също така ще ви покажа любопитни кадри от представлението, което иначе можете да гледате на сцената на театър Алмаутер в ректората на Софийския университет. Начало. Тази земя, по която стъпвам сега. Тази земя, която пролетен вятър пробужда. Тази земя не е моя земя. Тази земя, простете, е чужда. Никола Псаров избира по-тежкия път. Пътя към България, пътя към свободата и пътя към борбата. И с това той плаща с живота си. Аз избрах образа Никола Вапцаров, защото този образ е свързан по някакъв начин с мен още от ранна детска възраст. Баща ми ме запозна с поезията му, с творчеството му. И още от малък където се казва, съм закърмен с него. И припознавам в него, или по-скоро ми се иска да препозная, този хъс, който има. Аз вярвам в Бог, но не съм светец. Затова пък съм поет. Превърнах се в тиранин, в диктатор, в убиец и започнах да убивам. Убивах приятелите си, убивах поборниците. Убивах и младите поети. Това, което ме вдъхнови да избера Стефан Стамболов, е спектакъла, който играя като Стефан Стамболов, часът на моето убийство. И след като дойде идеята за спектакъла България, земята на убитите поети, и той беше един от поетите, които нашия режисьор избра, аз реших, че трябва да продължа да бъда Стефан Стамболов. Това, което ме впечатлява най-много в неговата биография, е, че той е бил човека с твърдата ръка. Бил е непреклонен пред никого, поемал е отговорност за това, което е вършил и за това, което не е вършил. И това го е правил в името на България и на българския народ. За него всеки, който е вървял против нашата българска държава, е бил враг. Но знай, че щом си плът и кръв, за тебе за последен път ще има нещо като смърт. Приятелю, прости ми.
казваше, аз помня, тогава не повярва, че изходът съвсем не е това. Образът на Маша Бирхов е много интересен и много различен от мен. Затова за мен е голямо предизвикателство да го играя и се радвам, че имам тази възможност, защото смятам, че това ме развива много като актриса. Тя е много, много, много директна, безкомпромисна, не се интересува от мнението на другите и казва винаги това, което мисли, без да й пука за това, какво мислят другите. Именно затова е толкова различно от мен. Аз съм по-внимателна, гледам да съм по-деликатна в изказа си, докато тя е точно обратното. И мен точно това ми харесва. Искам да се науча да бъда като нея. Аз не съм от този свят. Свят на насилие, свят на болести и свят на самота. Исках да живея в истината на този свят. Исках жива среща с природата, необятното, невидимото. Но намирайки себе си, вътре в себе си, аз загубих себе си. Когато започнахме да правим представлението, наистина много се чудех коя поетеса да хвана и чия история ми е близка и интересна по някакъв начин. И съвсем случайно открих Людмила. И в мига, в който започнах да чета поезията, и бях като това защо не съм го виждала досега, защо не съм го срещала. Това има страшно много чувства, страшно много емоции. Мога да се усетя близка до нея. Никой не купува вече цветя. Никой не иска цветя. Хората купуват само тела. Продават тела, търгуват с тела. Търгуват. А цветя? Ето! Аз цветя си имам. Нали? Искам само едно. Искам само да довърша книгата си. А Светослав Миларов е един човек, който не е поет. Той е писател. Някои хора мислят, че той има стихове, но неговите стихове, дори да са съществували, те са изчезнали много отдавна. Именно една от причините да избера Миларов е тази, че искам да намеря неговите стихове през него и през себе си. А самия процес също започнахме да сглобяваме от абсолютната кота нула. И всичко беше едно надграждане, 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 докато цялото едно пространство се изпълни не само с текст и физическо присъствие, а с плътност, с истинска човешка плътност. И това беше много, много лично, много лично преживяване. Тръбите пак тревога затръбиха. Тръбите пак тревога затръбиха. Горяха истини в крясъци вечни. Болка безсмерна сковани по пътя. Душите ни скриха се пак в цепта. Песни се пееха. За мир. За родина. Помогнете ни, милички хора. Това изкрещя единия и после умря. Бате Стефане, за какво са ти всичките тези цветя? Щом не си от този свят. Аз не избрах образа на Димчо Дебелянов, защото е твърде тежък в опитите си да опише това, в което иска да вярва, и усещаш как той не вярва в това, което иска да вярва, и това е много трагично. И затова той го описва, той е трагизъм, той го описва. И цялата тази тежест като читател, като някой, който асимилира неговото творчество, ти идва твърде утежняващо на духа, пък не си представям като автор, като писател. Затова не го избрах и за сметка на това ми го избраха.
Колкото и да бягах от него, попаднах на него в представлението. Казах, сигурни ли сте, че искате да взема този поет? Те казаха да. И затова аз го взех. Ако изкуството залага на надеждата да е социално смислено и да има някакъв политически импакт, влияние от това, хубаво до определена степен, но никога не трябва изкуството да забравя, че в крайна сметка неговото смисло и ядро е красотата. Аз търся. Търся себе си. Но не в света навън, а в самата мен. Където всяко тъмно е по-тъмно от всяка тъмница. И всяко страшно е по-страшно от предишното. Това, което разбрах за себе си в процеса на създаване на спектакъла, е, че аз съм много безкомпромисна. Наистина, аз не мога да правя компромиси. Аз мога да взимам решения, осъзнати решения, които имат рационална обосновка, но в никакъв случай самоцелен компромис. И смятам, че това е нещо, което научих от самата Яна Язова. Без да я повярвам, вярвам, че тя е била точно такава. И в процеса на изграждането на образа и на сценичното и представяне, се научих именно на това. Живата енергия. И аз трябваше да стоя и да чакам и да пиша. Стига! Стига! Аз ще го кажа и няма да мълча, защото не искам да съм като тях другите. Защото аз писах за Ботев, за Левски и за всички други знайни и незнайни български герои. Това са актьорите, които представиха образите на известни, велики наши поети, целунати от смъртта. Наблюдавах това. Помагах с каквото мога, но има нещо, което дързае вътре в мен. Със сигурност задачата за обединяването е нелека. И изисква доста сериозна концентрация. Старая се всеки един образ и всеки един поет, който премине на сцената с неговия епизод, да успея да покажа това, което той носи със себе си в лицето на принца на смъртта. Аз като принца на смъртта си върша ролята, но както са ни учили в Алмаутър, трябва да внесем и човешкото във всяка една роля и да покажем човекът актьор. И според мен това е моят принос. Да бъда хем строг и олицетворение на една безпощадна смърт, хем и човекът, който му пука за тези хора. Ако мога да помогна на един от убитите поети, като, разбира се, като махнем опцията да помогна на всички, може би бих си избрал Вапцаров. Защо убиваме поетите? Защо? Защо? Защото така ми казах. Нас ни продават на едро.
плачет жена, аз плача. Спасителя и палача. Искам да благодарим на всички наши зрители от Културни маршрути. Не забравяйте да лайкнете и да субскрайбнете и бъдете красиви в ежедневието ви и в душите ви. Искам да благодарим и на Наси, която е зад камера, и на Маги, която ни задаваше въпросите. А към вас имаме призив. Напишете в коментар защо според вас убиваме поетите и кой е вашия любим убит поет. Ти даваше го изрежеш, дали за убития поет? Не.